Здравейте, приятели! Как сте? Как е положението? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стас и днес е време за един уникален драфт. Но само преди да започнем, искам да ви покажа два уникални продукта, които ми изпратиха отрас. Също така, ако искате още много драфтове в канала, ударете по един лайк. Нека да се върнем над 2000 харесвания. Приятно гледане! Да, приятели, виждате едно ново място и от сега нататък тук ще снимам клиповете, които не са свързани с FIFA и като цяло с гейминг. Освен новото място, виждате един много як стол, който ми изпратиха от Trust GXT707. Този стол вече ще бъде в тази стая, където ще правя най-различни ревюта и не само, подготвил съм ви доста изненади, но почакайте. Освен този стол, от Trust ми изпратиха и специална постелка, честно казвам, за първи път виждам нещо такова. Не знаех, че се продават такива продукти специално за този тип столове. А сега нека да видим тези продукти. Освен че столът изглежда супер, има регулируеми подлакътници, регулиране на облегалката и височината на стола, а също така и възглавнички за врат и кръст. Относно постелката, най-важното при нея е, че предпазва пода от надраскване. Още по-якото е, че може да я използвате върху паркет, ламинат, плочки, а дори и върху килим. Столът е толкова удобен, че спокойно можете и да легнете. И как хора, това, което мога да ви кажа за стол, естествено най-важните неща, които ви интересуват. Първо, цената мисля, че е просто перфектна, защото знаете, има столове, които са близо 1000 лева. Е, този със сигурност не е толкова скъп. Да, аз не съм тествал кой знае колко столове, но лично според мен, тези, които съм виждал на тази цена, няма по-добър избор. Този тип стол е перфектен за хора, които стоят продължително време на компютъра, без значение дали става въпрос за игри или просто за някаква работа в офиса. Изключителен комфорт за гърба, също така и за ръцете. Ето виждате в момента може да регулирате височината. Това е най-ниското. За мен лично най-комфортно е, когато използвам максимална височина. Ето така. Другото, което може да правите е ето това. Малко така по-навътре, мисля, че това е възможно най-удобното, не за мен. Но естествено тези неща са до предпочитания и вие може да си ги регулирате по възможно най-удобния за вас начин. За мен това е перфектният избор от тази цена, защото, както ви казах, известно има и столове, които са близо 1000 лева, но не всеки може да си позволя да е толкова много пари за един стол. Повтарям, ако прекарвате много време пред компютъра и искате да ви е по-комфортно, това е вашият стол. Можете да закупите както стола, така и постелката от gaminggear.bg, ще има линк в описанието. А също така може да използвате специалния код TRUSTWIKI за 5% отстъпка. Това е супер яко, но нещо много важно, понеже няма специално поле за код за отстъпка. Когато си поръчате стола или постелката или двете неща заедно, накрая в описанието напишете TRUSTWIKI. Естествено в описанието на поръчката. Също така може да разгледате и другите модели на Trust. Отделно има и маси и още куп неща, като повтарям, най-хубавото, приятели, е, че цените не са високи, а качеството е добро. 4-5-1 атак. Два кама, взимаме тази, въобще няма се замислям, че... Абе защо? Защо винаги капитана? Айде не, винаги има при мен в 90-95% слушате са... Никога не са икони, човек. Айде ела бъча, най-високо е рейтинг. Пеле! Пеле! Роналдо 99. Анимацията отново е топ. Айде бе, айде Пеле! Сократес! Пеле! Добре, Пеле! Тук сега нещо голямо. Айде тук икона. Айде и ей. Модрич! 99 Модрич! Супер! Супер, супер, супер! Ей, ако ми се бяха паднали друг камък, друг нападател, ма и така става. Усмивката, добре. Добре, Рамос. Тоя драфт тръгва горе-долу, горе-долу. Айде сега тук. Високо, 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 високо. Александър Арнолд. Тимодер Марсело! Тимодер Марсело! Не, няма да вземем тоя Марсело, отново ще чакаме. Яшин, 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 Яшин! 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 Добре! Добре, добре, добре. Кулибали, вземе Кулибали. Айде, айде някаква икона. Айде. Салах. Взема Крос за рейтинг. Салах няма да го взема, защото така или иначе на дясното крило Албук има зелена сътва, да. Икона! Не. Неймар! Добре. Къде мога да го сложи Неймар? Абе, ще му намерим място. Неймар, така. Икона, икона, не. Колерева. Дясно крило, икона. А, централен щитник, Малдини, но ще помогне. Не знам, нещо такова. Айде. Не, та анимация. Не.
Робъртсън на Колибали. А, Робъртсън централен защитник, чакайте да го видя. Къде е Робъртсън? Аха. Е, защо бе? Защо кемистрито не е? Защо не е 192? Беше 192 до преди малко. Така, приятели, след като заедно с вас направихме този уникален 192 драфт по време на един от стриновете, сега е време за мачовете, да видим какво ще се случи. След първата минута ще пускам най-вероятно Неймар и Ройс, може би някои други футболисти, ще видим. Хайде да започваме и не забравяйте, ударете по един лайк, ако искате още много такива драфтове. Ако сте нови в канала, добре дошли, надявам се това, което прави, харесва, може да се абонирате, червения бутон абониране. Бързо е, лесно е, полезно е. Между другото, приятели, ще играя срещу двама. Ето това ще бъде интересно. Те имат 191 отбор. Е, това ще бъде много, много трудно. Виждам Винисиус, 93 Санети, 94 Бест, Коутиньо, Гризман, Тимо Дир, Марсело и на вратата 97 Дехея. Както ви казах, особено срещу двама, които могат да правят уникална преса, ще бъде много, много трудно. Само че му отнех топката. Но той си я връща, браво. Много добре до този момент. Неймар. О, това не е ли Дуспа? Това е 100% дуспа, Робъртсън. Този път ще избера дясно да я бие. Браво, перфектно! Модрич, Ройс, Пеле. У, 99 Пеле, това е опасно за нашите опоненти, но още една дуспа. 100% просто виждате какво се получава, когато използвате толкова много лека ракета. И отново ще я бием с Модрич. Дали ще очакват отново да бия в дясно? Може би да. Да бие ли този път средата? Айде, защо не? Силно в средата. Бам! Може би трябваше отново в дясно. О, аз играя с Дехия централен защитник, бе! Чакайте, бе, хора! Мале, 30 минути играя с Дехия централен защитник! Мале, мале, мале! Кой е там? Ето го Дехия! Мале, аз вярвам, че само за кем сте го бях сложил централен защитник Дехия. Ще изведе Неймар. Лемар извежда Неймара. О, това трябва да... Е, това трябва задължително да бъде 2-0. Непростим пропуск. И в този момент сега ще сменим Дехея, Леле, каква централна двойка защитници. Рамос и Дехея. Колибали влиза. Шанс. Неймар. О, какви финтове, какви финтове на Неймар. Просто този гол е изцяло негов. Гризман. Уу, шанс сега за нашите опоненти. Трябваше да... Не трябваше да мъгнем вратаря близкия гол. Киков, 2-1. Пеле. Пеле. Е, това е добре. Зелен тайм финишинг с 99 Пеле. Окей. Каква е ползата от този зелен тайм финишинг, когато се случват такива неща с 99 Пеле? Много добър пас за Пеле. Много добър пас за Пеле. Е, това ще бъде аут. Сериозно ли? Ройс, Пеле. Може би е време за поредната топ атака и поредният нереален пропуск. Да видим. Не, този път много странно. Намеса на Дехей, повеждаме с 3-1. И каква атака? Неймар. Може би Неймар играе отново за дуспа. Вижте как... Добре, хора, обяснете ми го, защото аз не разбирам. Видяхте от 9 зеления тайм удар с Пеле, сега видяхте и с 96 Неймар. И това също го предвидихме. Но те дали предвидиха този пас към Неймар? Лоша намеса. Лоша намеса в защита и това трябва да е... О, това не е дуспано, трябва да е може би... Айде, червен, не знам дали ще има, но 100% жълт картон. Това е червен картон. Заслужено. Този пас ще мили за Неймар. Ами мина! Айде, бие бе Неймар, много по-рано исках да биеш. Само. Ние атакуваме с супер много хора. О, Неймар! И отново зелен тайм удар в гърдата. Центриране. Какво става с тази игра, бе, хора? Толкова красиви атаки и гърда след гърда. Алекс! Супер сме. Просто сме супер. Ще изведем отново Неймар, който най-вероятно отново ще изпусне. Да, точно така.
Просто не знам какво става с тази игра, хора. Вижте, матчът е решен, ние ще бием, но... Айде, почти сигурно ще бием, да не казвам голяма дума. Знаете ли, какво е да пробваме от тук с Тимо Дир Модрич? Ууу! Уникален удар, сега Пеле и 4 на 1. Напълно, напълно заслужено, може би трябваше да е 6-7 на 1. Страхотен удар, мале, това направо го видях вътре. Пробваме малко по-различно центриране, Кулибали е там. Не знам как резултата е само 4 на 1 за нашия отбор, приятели. Нямам идея. Ще остави. Но, отново повеждането на Неймар, няма да го коментирам. 4 на 1, приятели, време за втория матч. 190 с 91 Инзаги, 93 Луиш Фиго, на вратата Леман също така, 95 Тимо Дир, Ван Дайк, 92 Погба, много, много силен отбор. Айде, първа атака за нашия отбор. Крос, т.е. малко ще бъде сменен, както и централния защитник Дехея. Този път не го забравих. Не, тук е Дехия, централен защитник все още. За Ройс. Ройс! Спасяване на Леман. Лемар сега трябва да намери Неймар. Прави го. И това трябва да е гол. Не, Пелет. Нямаш как да изпусне оттам 1-0. Неймар! Нещо много красиво се опита, но не се получи. Нямаше сила в този удар. Неймар. О, какво направи Неймар? Толкова много пространство. Само че тук атаката много се забави. Много, много забавихме тази атака. О, страхотен пас за Неймар. Дали пък сега не е момента за този втори гол, Неймар? Е, тук имахме малко късмет. Имах малко късмет с този рикошет. Сега нека се извиним на опонента. Но 2-0. Мисля, че по-рано трябваше да стане резултат 2-0. Какъв беше този гол на Гикс? Леле, този киков, хора! Ще намерим ли Пеле? Намираме го, но пък той не намира вратата. Ми намира перфектно. Просто перфектно, Лемар. Той трябва да направи паса за... Какво направи 99 Пеле? Пеле! Поне с зеления таймудър оцели вратата, че от този момент играчите ми с зелени таймудъри не нацелаха вратата. Пеле! Красота! Какво направи тук краля? Какво направи Пеле, хора? Уау! Нека да видим на повторение. Значи Пеле изпуска какви ли не положения, едно в едно с вратаря, зелен тайм удар не може да цели вратата и вкара тази нереална ножица от такъв ъгъл. Все пак ще имаме шанс за още една... Не, няма да имаме шанс. Победа, приятели, време е за полуфинала. Така, нека да видим отбора на нашия опонент за този полуфинал. 89 кемстри, 89 рейтинг. Кройс, 96 Роналдо. Това ще бъде много, много опасно. 89 Бентанкур, 90 Рийкар, 91 Леман, отново срещу Леман. Добре. О, това трябва да е... Не, няма дуспа. Не, много елементарно се опитах да пробия защитата на моя опонент. И какъв гол на Неймар. Повеждаме, приятели, 1-0. Ууу, добро центриране. Много добро центриране. И Лаказет изравнява. Пеле. Неймар! Естествено, че ние няма вкараме кикофа. Зелен удар на 96, Неймар. Ройс. Ще бие. Щях да кажа, че бие в другия гол. Окей, 2 на 1. Нямам думи как ни обърнаха, хора. Центриране и фал. Шанс сега! Това трябва да е корнер. Отново не можем да вкараме. Ройс. Намира отново перфектно Неймар. Неймар сега, той обаче не успя да намери Лемар. Какво прави сега вратаря на Пеле? Пеле на горе-долу празна врата, просто 99 Пеле трябваше да оцели вратата. Еми, благодаря 99 Пеле, че вкарваш някакви нереални ножици от нереални ъгли, но на празна врата, естествено не може да оцелим вратата. О, какъв пас за Пеле! Да познай отново, ще изпуснем сега като подам на Неймар, нали? Да, то даже топката не стигна до Неймар. Окей. И 2 на 2, не мога да повярвам, че най-накрая вкарахме. Аз като цяло не може да повярвам, че и до този момент падаме, но 2 на 2. Ройс! Модрич! Е, не!
Ох, каква грешка! Естествено топката! Топката остава в неговия играч. Отнемаме и тя остава. Лемар! Не, този пас не стигна до Неймар. Неймар сега на дуспа! Е това ако не беше дуспа вече, не знам, но спокойно дуспата изпускаме. Дуспата изпускаме. Ще изпусне ли дуспата? Много е вероятно това да се случи, но не го прави. 3 на 2, абсолютно заслужено. Ройс. О, какъв пас само за Пеле. Красота. Красота! Леле, представете си само това да беше влезнало. Браво на Модрич. Браво на Модрич. Абсолютно заслужена победа, приятели. Време е за финала. Време е за големия финал. Да видим отбора 193. Ще играем срещу 193 отбор. Аз все още не съм правил 193 отбор на FIFA 19, 96 Варан, 97 Рамос, Леле, Пол Сколс, Роналдиньо, 192 срещу 193. Не, този път рикошетите не останаха при нас. О, Дехия трябва да спира сон. Как това ще се случи? Вижте просто. Вижте Дехия. Ха! Горе! Това е, Дехия просто не беше сменен още хора. Опонента ми се извинява за този гол. Поне вече смените са извършени. Ройс. Какво правите, бе, хора? Какво правите? Защо? Защо всеки драфт, почти всеки матч аз трябва да играя и срещу играта? Това вече не е нормално. Зелен пък аз. Червен тайм финишинг с Роналдиньо. Моите зелени тайм целят вратата, той с червен тайм финишинг с Роналдиньо успя да насочи по много добър начин и с добавката да вкара в гъла на Яшин. Неймар няма да оцели вратата сега. Вижте. Оцелия, ама какъв смисъл, като то удара беше. Най-накрая нещо по-смислено в атака. Айде, Неймар. Леле, какво повеждане на Неймар. Тук съм просто без коментар. Засада. Нямаше ли засада, бе? Вау. Когато един матч тръгне така, че не са на игра да направи всичко възможно да паднеш, няма какво да направиш. Айде, бе, Ройс! Малеле. Естествено, удар на Пеле е блокиран. Той с червен тайм финишинг ми вкарва голове, аз с зелен не мога да оцеля вратата. Не мога да повярвам, че вкарах. Вау. Връщаме още един гол, 3 на 2. Но... Това аз даже не се радвам, като вкарам голе. Ето вижте, аз знам всичко, което той ще направи. Той играе много добре, но аз... Не, мисля просто, че не заслужаваме да падем. В никакъв случай. Браво, айде, Перес, давай. Пеле, не. Модрич, Греда. Не, това беше топа на топ. Окей, 99, Пеле, няма проблеми. Сега какво правим нашия опонент? Няма да коментирам. Айде бе, човек, сериозно ли ще бавиш по време на драфт? Сериозно. Това е... Окей, просто... Вие видяхте, аз няма да коментирам, хора, напишете в коментарите какво мислите. Няма смисъл да коментирам. Общо взето, вече съм се изморил от подобни мачове. Свикнал съм им. Каквото такова. Как да видим сега паковете, които ще отворим, когато пуснат Team of the Season? Ами, горе-долу, честно казано, понякога имам чувство, че за спечелване на драфта дава по-лоши пакове, така че може би по-добре, че паднахме на финала. И така, хора, както виждате на вашите екрани, събрал съм доста пакове за Team of the Season. Ще ги отворя най-вероятно на стрим, заедно с вас. Също така, не забравяйте, че може да си купите уникалните продукти на Тръст, постелката и стола, линкове в описанието, разгледайте ги, повярвайте ми, заслужават си. Не забравяйте да използвате кода TRUSTWEEKY, напишете го в описанието на вашата поръчка, за да получите още 5% намаление. Следете новости около мен, около моите видеа, последвайте на Facebook личен профил, Facebook страница,
Instagram и Twitter, всички линкове са в описанието. Ще се видим отново съвсем скоро и запомнете от мен, не казвайте не мога, няма невъзможни неща, не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, чао! Maradona, yeah, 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 we keep it, yeah, oh.